Сега ще ви покажа нещо интересно за този мотор. Honda Shadow 86-та година. Акумулатора се намира в това гнездо, заключва се сето тази скоба, но той е супер странен. Виждали ли сте такова нещо? Трудно е да се намери в днешно време подобен акумулатор. Както виждате, 16 ампер часа, няма как да взема по-малък. И всеки път, когато го сменям, правя поръчка, този все още е сух. И сега трябва да го напълним с тази течност. Изсипваме киселината, а за да следя по-добре нивото, съм сложил светлина отзад. Ето, виждяхте ли как се покачи? Ето до тук, до маркера. Сега втората клетка, тя е по-дълга и ще й трябва повече. Чува се реакцията. А самия акумулатор почна да загрява. И така го активираме. Да нагласим нивото на всички клетки. Тази е спаднала, да. Точно така. Малко под максимум. Така ще ги наглася. След като спря да бълбука, е време да го монтирам на мястото му. Разбира се, преди това го допълних. Оп, влиза идеално. Оставащата течност ще я използвам за доливане по време на експлоатацията. Всичко е на мястото си. Сега да видим дали ще запали. Доста е прашасал дядо Шадо. Сега да видим дали ще запали. Контакт. Смукач. И първи тест на новия акумулатор. Ау, трас! Добре. Ще има каране. Остава да оправим кълника и той бая е прашасал в цвета на останалата част от мотоциклета. Ето го калника, боядисан. А боята е много близка до старата, за сравнение панела. Частиците от металика са по-дребни, но това не е особен проблем. Сега го прибирам в багажника и отивам да го монтирам. Калника е вече монтиран и този цвят изглежда много по-добре, отколкото оригиналния черен. Honda Shadow 85-86 година, 1100 кубика, е само единствено в черен цвят. Този се качва ето тук горе. И оставаме по този начин. А докато си работех, забелязах, че имаме един проблем. Тече ми течност от хидравличния съединител. Този теч го наблюдавам от доста време и трябва да му обърна внимание. Имаме едно кашонче с оригинални моточасти. Повечето от тях чисто нови. Поръчал съм си разни гумички, уплътненица за този мотоциклет. А това тук е буталце за съединителя. Да, време е да го отворим. Разполагам и с спирачна течност, така че започваме. Първа стъпка, отстраняваме този декоративен капак. Штрак, готово. Ето е помпата на съединителя. Мали, това сигурно е седял цели векове тук. Ай, сега се развиеш, моля ти се. От раз! А, така. Ще направим мизерийката. Естествено. Потече хидравличната течност. Ето това е помпата на съединителя. Виждам откъде е теко. Уплътнението не е в много добро състояние. Слава Богу, имам оригинално цилиндърче, чисто ново. Едно уплътнение, второ уплътнение и пружинка. Първо обаче почистване на това нещо. Помпата е разглобена и почистена. Вижте старото буталце как изглежда. Корозирало,
Отвратително. За щастие, по вътрешните стени на цилиндъра няма дръскотини. Имаше съвсем лека корозия, която отстраних с водна шкурка. И сега всичко е гладко. А ето така изглежда новото буталце. Нова пружинка, нови опръстенчета и този пръстен, който служи за уплътнение на ето този прът. Така влиза. Хоп. И при натискане съединителя се отваря. Това се връща тук. И сега, за да го затворим, трябва да намажа уплътнението с спирачна течност. Ще използвам малко от тази старата. Така. Иначе много трудно ще може да го набутаме. Хоп. И леко прибирам с пръсти. Готово. Изглежда доста добре. Връщаме му този пластмасов дистанционер, или както там се нарича, и го монтираме обратно на мотоциклета. Сипахме прясна и бистра хидравлична течност, обезвъздушихме, прибрано е всичко за този капак, сглобен и готов за каране. Довиждане и до нови срещи!